Добро утро! Започват новините. Рекордно ниска избирателна активност на втория тур от местните избори за последните 20 години. Това бележим на вота в неделя. По-малко от 37% са отишли да гласуват на балотажите за кметове на общини. Това означава, че до изборните урни са отишли 1 437 000 българи. За сравнение, на първи тур гласуваха почти 45% от имащите право на глас. По-късно днес се очаква брифинг на Централната избирателна комисия, а в срок до утре оттам трябва да обявят и окончателните резултати. Екипът на Ваня Григорова подготвя документите за обжалването на резултатите от изборите за кмет на София. Това потвърди тя в ефира на BTV. Искаме да е сигурно какъв е резултата. Това, с което разполагаме, е няколко, даже десетки празни протоколи, но подписани от всички членове на комисията. Ние сме длъжни да отразим всички сигнали, които получихме, както още в неделя, така и до момента продължават да постъпват сигнали, поради което смятаме, че тези сигнали трябва да бъдат проверени. В крайна сметка, когато има фотофиниш, всеки глас е важен. Нали, знаем, че при съмнения за засада се гледа ВАР. Е, сега е времето да гледаме ВАР. България е набрала нов дълг от 2 милиарда и 300 милиона евро на международните пазари. Това съобщава Българското национално радио, като се позовава на свои източници. В публикацията пише, че новият дълг е разпределен в две емисии, съответно с падеж след 7 и 12 години. На този етап от Министерството на финансите не са оповестили тази информация. Миналия месец министър Асен Василев е коментирал в интервю за 24 часа, че до края на годината ще имаме нов външен дълг. Сред целите са финансиране на заложения в бюджета дефицит и перспективите на България да приеме еврото. Отнес започва тестването на системата за мобилно известяване при извънредни ситуации и бедствия. Ако получите съобщение, не се притеснявайте. Тестването ще става поетапно. Първата област, която днес ще получи съобщението, е Габрово. На 29 ноември пък тест ще се проведе в цялата страна. Съобщението на телефона ще бъде съпроводено с звук и вибрация, дори при активиран тих режим. Идеята е хората, които се намират на потенциално опасно място, да бъдат уведомени своевременно. В Европа 17 държави разполагат с подобни системи. От света, Израел ще носи отговорност за сигурността на ивицата Газа за неопределено време след края на настоящата война. Това заяви израелският премьер в интервю за американската телевизия ABC. Бенямин Нетаняху отново отхвърли варианта за примирие, преди да бъдат освободени всички заложници на Хамас. За първи път обаче спомена за възможни тактически паузи, които да позволят влизане на хуманитарна помощ в Газа. В същото време, палестинските власти в Ивицата обявиха, че броят на жертвите там е надвишил 10 000 души. Генералният секретар на ООН алармира, че Газа се превръща в, цитирам, гробище за деца. На финала на емисията ще ви покажем част от звездите, които посетиха събитието Арт и Филм Гала на Музея на изкуствата в Лос-Анджелис. Сред гостите бяха Ким Кардашиан, Дженифър Лопес и Бен Афлек, Лени Кравиц, Хайди Клум, Парис Хилтън и Джейн Фонда. Режисьорът Ава Дюверней коментира, че събитието е шанс за лечение. Във времена като тези, когато разделение, войни и мрак изглеждат навсякъде около нас, лекарството са изкуството, културата, филмите и творчеството. Събитието събра 5 милиона долара, с които музеят ще се модернизира и в частност отделите за филмово изкуство. Още новини очаквайте в емисията в 12 с Ивайло Везенков. От мен приятен ден! Здравейте! Между 5 и 10 градуса са температурите сега в повечето райони. Днес ни очакват много слънчеви часове. Ще бъде и много топло за ноември. Максималните стойности ще бъдат между 19 и 24 градуса. Ще духа предимно слаб вятър от юг. В планините ще преобладава също слънчево време. Там ще бъде ветровито, с умерен по най-високите върхове, временно до силен вятър от запад и юго-запад.
Тази нощ облачността ще започне да се увеличава и от северозапад ще завали. Утре в северозападната половина на страната като цяло денят ще бъде облачен с валежи и вятър. В източните райони утре сутринта все още ще бъде спокойно, дори ще има условия за намалена видимост или ниска облачност. През деня валежите ще напредват на изток и в източна България също ще има краткотрайни валежи и усилване на вятъра. Утре от северозапад температурите рязко ще се понижат. В четвъртък сутринта ще бъде студено, със стойности около и малко под нулата. Тази сутрин продължава. Останете с нас! Почти 9.15, вие сте с сутрешния блок на BTV. Вече в финалните минути се връщаме към едно събитие, което не просто притесни хората, а действително преобърна живота им, защото буря отнесе покриви в района на Смолянско. Ураганният вятър се разрази в събота и нанесе сериозни щети върху жилищни сгради и инфраструктура. С картина от там сега Елена Павлова ни разказва. Десетки са опустошените села в Смолянско след бурята. Отнесени са покриви, счупени са стъкла на прозорци, счупени са и електрически стълбове. Най-тежко е положението в селата покрай Арденското корито, както и в село Катраница, където се намираме в момента. Най-тежко е пострадал домът на семейство Пазвантови. Всичко е разрушено, децата взети снахата и си набеха вътре. Тък му бяха излели една керамида, точно на спалната с цялото стъкло беше влело. То има насякъде порази и керамиди насякъде разнесени. Вятърът отнесъл не само покрива, а и таванският етаж на къщата на Краси и Емине. Целият таванският етаж, ето виждате тук какъв е резултата, с пистолетите, с прозорците, всичко долу, целият покрив. Половината е тук в ливадата, се вижда. Една трета е там до племенника. Добре, че не удари нищо. Нямаше хора, иначе смъртта беше неизбежна. И другата половина, ето виждате тук, къде се намира. Когато ураганът връхлетял, Емине била с внучето си. Бучеше все едно, върви, че ли самолет. Внучето беше тук, и аз просто като разтвори целият прозорец, аз го прегърнах да не го отнесе. Щетите са над 70% покрай всички къщи. Има цели покриви съборени, селскостопански постройки има паднали изцяло унищожени. Електрозахранването беше скъсано, стълбове на далекопровода скъсани. Имаше много паднали дървета, пътищата бяха затворени. Очаква се комисия от община Смолян да направи оглед на щетите, а хората се надяват да получат помощ, за да ремонтират домовете си. За тази сутрин от Катраница, Елена Павлова. И от тези човешки преживявания към изпитанията, на които са подложени участниците във фермата, наш гост е Борис Добрев, последният участник във фермата, който не успя да се справи с едно изпитание, наречено бутане на гума. Не знам дали са нова кошмари, ще ни каже той самият сега. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Имаш ли кошмари с голяма гума, която ти трябва да буташ, а след това да режеш с това? Имам кошмари, тъй като беше много трудно, много, много зверско изпитание. Не очаквах такова нещо, че ми се случи във фермата. Това беше момент, в който аз тествах наистина своите възможности. Беше много трудно. По едно време даже ми причерня, не си личеше в епизода, но наистина ми беше адски трудно. И да, все още сънувам, тъй като имам... От физическото усилие или... От физическото усилие, да. Ето вижда се тази гума и... Е, нищо работа. В началото беше лесно, това се казва от началото. Беше доста лесно тогава, но след това с... Ти в момент си опита с тяло да я буташ дори. И с рамо, да. Получавах постоянно наставление от моят отбор. Но наистина беше адски трудно. Момента с триона това беше като че ли малка почивка, тъй като там успявах да така да възстановя сили. Тръгвайки си от фермата, успя ли да си откраднеш, да кажа, малко занаят, тъй като участваш активно в фермерските занимания? Тръгваш ли си обогатен от фермата? Със сигурност си тръгвам обогатен от фермата, тъй като имаше много занаяти, в които наистина участвах. Много интересни български занаяти, които не съм предполагал, че съществуват, като шикерджийството, което за мен беше най-интересният занаят. Направата на дървени дъски също ми беше много интересно и си тръгвам наистина с много хубави емоции от фермата. Беше прекрасно изживяване. Сега, ако трябва, тъй като ти си оперен певец, ако
някои от нашите зрители не знае, въпреки че и във визитката, в която ти беше представен като участник, хората разбраха, че се занимаваш с оперно изкуство, но ако трябва с оперна ария, с мелодия да опишеш участието ти във Фермата, какво би било то? Би било нещо много мелодично, много така, бих казал, дори романтично, така с хубав характер, мелодия с хубав характер. Не ми идва точно конкретно мелодия в момента, но нещо... Трудно ли ти беше да си в една такава среда, тъй като човек като теб е свикнал да пътува по гастроли, да участва, да се качва на голяма сцена и в един момент си в тотално различна обстановка, както се казва, бориш се за хляба дори, който трябва да сложиш на масата. В началото ми беше трудно, тъй като срещнах адски различни хора във фермата, с адски различни характери, но мисля, че бързо се така нагоди в ситуацията. Успях да намеря приказка с всеки един от тях и беше доста хубаво. Кои бяха хората, които в нормалния ти живот няма къде да ги срещнеш и няма как да се открият един друг? Ами аз и тогава казах във фермата, че това са хора като Кенан, хора като Бат Георги. Това са хора, които аз бих срещнал в външния свят, но трудно бих контактувал с тях, тъй като сме наистина от различни. Къде бихте се разминали, ако се срещнете в общуването? Ами къде бихме се разминали? В начина на общуване с другите хора, в отношението към отсрещния. Мисля, че в това да. Стана обаче много близък с Иван. Това се видя и от камерите. Трудно ли ти беше, след като той преди теб напусна фермата? Стана ли ти по-трудно, когато хора, с които ти си се сближил и си изградил някаква вече форма на доверие и на партньорство, напускат? Не ми беше по-трудно, но се усеща неговата липса. На кадрите се видя, че се разстроихме всички, като напусна Иван. Той беше наистина така най-близкият ми човек във фермата, също така и Коко. Но да, беше изпитание. Много е странно колко ускорено се движат отношенията в такава затворена общност, защото казваш, много близки бяхме. Всъщност ти си прекарал там 20 дни. 20 дни наистина прекарах там, как да. Как се ускоряват отношенията и кое е това, което ги прави да вървят в по-бързо темп, отколкото живот? Ами, да, времето, в което се снима фермата, всеки един ден имаме битки. Зрителите виждат, примерно, битката за Ати Рай и тази и в дуел в корено различни дни. Те са в един и същи ден. Всичко е на адски бързи обороти. Случва се много бързо. Ти нямаш време да стоиш и да чакаш, да създаваш контакти. Трябва да навлезнеш бързо в тази среда и да контактуваш бързо. Е, на теб ти се наложи дори да влезеш с двойна скорост, тъй като ти влезе по-късно, в по-късен етап, че предаването беше започнало. Това изискваше ли от теб действително да влезеш на максимално висок оборот? Усети ли го така, че трябва бързо да се адаптираш? Усетих го, да, тъй като аз заварих една вече общност, която все пак 10 дни беше вече заедно. Познаваха се и бяха... Те са изживели един живот точно заедно. Така, да. Бяха вече силен отбор и трябваше наистина бързо да влезам в този отбор. За съжаление, до края на моето участие се усещаше това, че съм влезнал по-късно, че съм нов участник във фермата, което не можах да преборя. Но не мога да ти простят това време, което те е нямало, не можах да ми го простят, нали? Тъй като те са били 3 седмици ефирно време в Ада, които са били най-тежките дни в Ада и винаги ми казваха, ти пропусна най-тежките дни в Ада, не знаеш какво беше в този студ, в който нямахме отдела и нищо. Е, така и в живота си натякваме. Ти не беше там, когато... В този важен момент. А кога ти свали твоята бариера? Защото е ясно, че всеки влиза с усещането за камери наоколо. И кой беше момента, в който вече това нямаше значение и беше такъв какъвто... Не какъвто искаш да изглеждаш в очите на хората, това, което си ти. Мисля, че първия ден, в който влезнах, аз нямах никакъв страх от това, че има камери и микрофони наоколо. И ми трябваше точно един ден, в който да се освободя и да бъда вече наистина себе си. Но кога спираш да се съобразяваш, да пресмяташ, какво казваш, как звучи той, как ще бъде възприето от отсрещния, от публиката? Нямаш време да го мислиш това нещо. Веднага влизаш и не мислиш за това дали има камери, микрофони и какво говориш, как говориш, с кого говориш. Това няма време кога да го мислиш. Веднага трябва да си в действие. Кое беше нещо, като най-много ти липсваше в тези 20 дни във фермата? Нищо не ми липсваше. Аз бях там напълно отдаден. Хора поне. Сега материално е ясно. Ти вече да го прескочи. Ти отиде в хубавата част. Да, хора. Разбира се, семейството и моята приятелка ми липсваха най-много. Но нямах време да мисля за това. Всичко беше толкова бързо се случваше вътре. Толкова много битки, занаяти и постоянно нещо се случваше, така че нямаше време да мисля за тези неща. Най-голямата поука за теб от твоето участие, ти каза, тръгнах си обогатен, ама така като си връщаш лентата, имаше ли смисъл цялото начинание и какво, ако трябва да го синтезираш? Имаше смисъл определено. Аз взех много поуки от това мое участие. И мисля, че в живота трябва, за себе си видях това, че трябва да бъда по-отдеен, по-активен, да,
в дадена ситуация да се намесвам по-категорично. Според мен ти създаде един много добър имидж на оперните изпълнители. Въобще хората ги смятат, нали, слагаш артистичния, да, театралния костюм, нали, и се качваш на сцената. Ти показа, че и в такива по-непривични моменти можеш да се справиш и да покажеш мъжество, да, и характер. Това беше и моята цел, да покажа, че хората на изкуството не са просто някакви хора, които не могат нищо друго да правят, освен да пеят и да играят в случая. А да покажа, че хората на изкуството са същите тези хора, които могат абсолютно всичко да правят. Казваш, че това са, така, нали, твоите изводи за какво повече и по-добре можеш да правиш в живота. Усещаш ли, че го прилагаш вече? Мисля, че го прилагам, да. Мина доста време от моето участие във фермата. И мисля, че го прилагам така с пълни сили. Да действам, да бъда активен и да участвам пълноценно. Виждаш ли резултати от тази своя промяна? Ами виждам резултати, да. Виждам резултати в отношението на хората към мен. Виждам наистина резултати. Това. Сега, без да искаме да претендираме за някакъв тип букмейкърска роля, ако трябва да направиш прогноза за това, кой ще спечели фермата, имаш ли фаворит? Има ли човек, който виждаш като вече така убеден победител в предаването? Със сигурност имам фаворит. Това е Коко. За мен той е един наистина комплексен, много добър играч и физически, и начинът, по който играе в фермата, стратегически също така. За мен Коко е фаворитът в фермата. И ти благодарим, че беше наш гост. Нека да кажем на зрителите, така както вече традицията повелява, участниците от фермата, които напускат, първо ги гледате в рамките на сутрешния блок. Малко по-късно Борис ще може да видите и в рамките на преди обед. А ние се разделяме до утре. Пожелаваме ви да имате много приятен ден. До скоро!